Ния е на 4 години. Убедена е, че ще получи подарък от дядо Коледа, защото е била послушна през цялата година. Вярва, че дядо Коледа живее на север и има шейна, която се тегли от елените. Тя да пише писмо на дядо Коледа. Да? И какво ще пише в това писмо? Искам Елза и Яна. Елза и Яна искаш? Да. Кукли? А дали си слушала? Знаеш ли дядо Коледа да ви дава деца, подаръци на послушните деца? Да! А на непослушните дава ли го? Да! А ти от кои си? От послушните или от непослушните? Майката на Ния всяка година и помага да пише до белобрадия старец. Разказва, че това е било прекрасна част и от нейното детство. Но си спомням тази вяра в очакването коледната нощ, както се събудиш на сутринта и потълхата ще е пълно с подаръци. И как докато сме спали, той се вмъкнал тихо и незабелязано и оставил подаръците по тълхата. Това е една прекрасна част от коледния дух и начин, който да покажем на близките си, че ги обичаме и да помислим по какъв начин най-добре да ги зарадваме. Конкурсът «Най-красиво писмо до дядо Коледа» се организира вече за 25-та година от Български пощи. За да участва в надпреварата е необходимо писмото да има марка, точен адрес и пощенско клеймо. Крайният срок за изпращане е 12 декември. Писмата, които отличаваме като най-красиви, участват в конкурса и им се изпращат с пощенски пратки подаръци на тези деца, които включват книжки, детски игри, коледни магнити, коледни картички. А писмата от децата могат да бъдат колективни, могат да бъдат от едно детенце, могат да бъдат и колективни. От децата в семейството или от детски групи в детски градини и училища. На всички писма ще бъдат изпратени писма-отговори с подател дядо Коледа. Писмата до дядо Коледа могат да бъдат пуснати във всяка една станция. В по-големите има и специални кутии за целта, а възрастова граница за участващите в конкурса няма.